Здравейте, приятели, YouTube маняци с канала High on Life. Пътуваме към Огняново. По-късно ще видите на какво райско място сме. Пътуваме, имаме 2 часа път от Перник. Наслаждаваме се по магистралата на красивите планини. Ще се включим малко по-късно да ви покажем комплекса, който ще оценим за уикенда. И така. До скоро. Минахме Банско, Добринище. Имаме още 25 минути. Наслаждаваме се на красивата гледка през цялото време. Планини. Много. Завои много. Още малко и ще покажем нашето кътче. Пристигнахме в хотела. Това е ресторанта. Това е басейна. И натам по-късно ще ви покажем каква голяма полянка има. Тук има река. От другата страна също има тераси. Хубаво време. И после ще покажем повече. Ето градината и от друга гледна точка. Басейна е ето там. Ето има батут за децата, разни неща за игране. Шезлонзи, чадъри, детска площадка, люки. И тук има река. Сега ще ви покажа. Това е куфър с мелничка. Еха! Искат още. И мамо не може постоянно да пълним вода. Иначе въобще не се скарат. Егат якото. Ето тук има басейн. Малък, с топла минерална вода. Душове. Това е долната част, като ви показах одеве. Шезлонзи. Има джакузи. Тук има бар, който не работи. Ето горе ни е стаята. Ресторанта. И 2 басейна. Един за деца, един за по-възрастни. Уникално място в село Огняново. С лейката. Една гледно как се случват нещата. Браво е, тате, бе. Браво, тате. Така се прави. Така. Работа. Така се работи.
Браво, тати. Ето тук с малкия бандит. Ядеме солети. И ще бъркаме тук топките. Ще бъркаме топките за жребия. Да е ясен. Ще бъркаме ли топките с солетите? Държи солетките, така в ръчичката. Ще бъркаме топките, нали? Ето пристигна и закуската. Пържени филийки с сладко и сирене. Палачинка с шоколад. Диня. Време за боцкане. Сутрешно. Не мога да ми падне. Това е. Паркирахме колата и какво да видим? Къде избяга? Къде бягаш ти? Ето тук влизаме вече. Тук има място за децата да си играят, влакче. Ето ги животните. Може ли да вляза аз? Какво става, тате? Пълна лудница, а? Това е овенче. Овенчето. Здравей, овенче. А тук какво става тук? Кой е това? Опа! Тук е малко кално, тате, ама това правим. Мазало. Мазало? Ето тук има пони, Камила, овенчета. По-голям виж, мамо! По-голям, тата, виж голямия. Да, тате. Е, там още една Камила има долу. Сега ще отидем и от другата страна да видим какво е готино в горичката. Тук какво се случва? Хор? Ще пеете ли заедно? Айде, почвайте. А тук какво става? Луда над превара. Ето и другата част, тук е по-празно. Няма ги, те са на жегата, искат да се пекат. Тук има пилета. Айде оттам пак ще минем да